Господин Борисов, намираме се тук до едно електронно табло, което буквално вчера бе монтирано, часове работи. Чия беше идеята, инициативата да бъде поставено това табло тук на булевард Добруджа? Както отбелязахте, действително с вчерашна дата работи едно от двете планирани за монтаж електронни табла. Тези табла са инициатива съвместна между бизнеса и община град Добрич. Те са свързани с подобряване на инфраструктурата, съответно и безопасността на движението. Едното табло е монтирано тук на булевард Добруджа, на спирка Първомайска, по-скоро на пешеходната пътека, а то вече работи, оживено е, тъй като е свързано с ел захранването, а другото ще бъде монтирано по Варненския път срещу старата туристическа спалня. Но там имаме проблеми с захранването, тъй като има един участък от 5 метра, който трябва да прокопаем, и мисля, че колегите ще се справят утре. Тоест на две места ще имаме подобен род електронни табла, които са резултат от съвместна инициатива между бизнеса и между община град Добрич. Целта да кажа, че е в крайна сметка подобряване на движението и безопасността по пътищата, защото тези табла, те нямат задължителен характер. Искам да уведомя гражданите, че те не снимат скоростта. Напротив, те имат указателен характер, регистрационен. Регистрират скорост в червено като цвят, когато е над 50 км, и съответно в зелено, когато е в рамките на допустимата скорост до 50 км. Така че гражданите не бива да се притесняват от факта, че някой ще регистрира или ще снима тези показания. Идеята е превенция, да им се заостри вниманието, че отивайки в тази трафична част от Балчишкото обръщало към центъра или по пътя за Варна, там където има по-голям трафик и възможност да развиват скорост, те трябва да се съобразяват с максимално допустимата до 50 км на територията на община град Добрич. Само на тези две места ли ще бъдат монтирани престо или на други места да бъдат сложени такива табла? Лично аз смятам, че има възможност в Добрич, тъй като имаме доста булеварди, които са широки, трафични, колите, знаете, се увеличиха. Моята нагласа и инициатива е да се монтират и на други места. Всичко е свързано със средства, разбира се. Надявам се съвместно общината с бизнеса, поне още две или три табла, ако бъдат закупени, можем да определиме места, на които можем да ги сложим и ще бъдат полезни за гражданите. Тук е място да отбележа, че мястото е определено съвместно с Жулиан Минев, който е управител на КАТ, с представител на бизнеса, който е закупил въпросното електронно табло, и съвместно с мен като директор на общинско предприятие Комуналстрой. Не случайно сме избрали двата булеварда, защото те са най-трафични. Смятаме, че от тук можем да започнем. Това е една добра придобивка. Още повече, че на булевард 25 септември станаха две тежки катастрофи в рамките само на месец до туристическата спалня. Определено е. Там знаете, че за съжаление имаше тежка катастрофа с моторист, с автомобили. Преценихме, че на тези места конфликтни е хубаво да заострим внимание, особено младите шофьори, които си позволяват да развиват високи скорости. Това, идеята е превенция и безопасност. Споменахте бизнеса няколко пъти. Коя е фирмата, която е помогнала или желая да остане в... За момента фирмата е известна, собственика също в града, но понеже не съм получил одобрение от негова страна, не е проблем да го съобщя допълнително. Използвам възможността обаче да благодаря, тъй като съвместно с него и общината работиме добре и реализираме доста инициативи. Тези табла безспорно са един, макар и лек, принос за облекчаване на трафика, за контрола. Какво друго се прави? Забелязахме, че вече пешеходните пътеки по улица Отец Паиси са премахнати една част от тях. Видяхме, че е сложено ограждение точно на кръговото на стоматологията. Правилно отбелязахте, че това е само част от инициативите на общината, свързани с движението, с облекчаване на движението и по-скоро с безопасността, защото всяко облекчаване само по себе си, ако не е свързано с безопасност, е безцелно. Действително, миналата седмица предприехме инициатива за премахване на двете пешеходни пътеки пред 1001 стоки, пред пазара, които очевидно създаваха тапи, създаваха проблеми. В момента в рамките на няколко дена ще монтираме прегради, които няма да позволят естествено там повече да се преминава. Канализирано ще бъде движението изцяло по подлеза, който е срещу БЧК, който е уреден и ще създаде, а това ще облегчи движението по Отец Паисий, тъй като е доказано, че 75% от
МПС-та в Добрич, излизайки в града, минават точно по най-натоварената улица Отец Паисий. Другото нещо, което е предприето, и вие го знаете, инициативата за постепенната подмяна на светофарите с кръгови, нещо, което не е тайна, е тенденция в Европа, и доказва, че едно кръгово е много по-удачно и създава много по-добри условия за безопасност и трафик, отколкото светофарите. Така че, общо взето, това са 2-3 инициативи, които предполагаме, че по някакъв начин ще облегчат движението. Следващото кръгово, предполагам, се говореше за стара къща. Едната от възможностите е за кръгово за стара къща, поради факта, че там трафик е много голям и площа позволява, нали, изготвяне на проект. Другия вариант за кръгово е на Сан Стефано, пресечката с булевард 3 март също. Това са двете места, на които бихме могли. Лично мое мнение е, че кръгово трябва да се изгради на кръстовището, което е точно под Христо Ботев, където нямаме светофар. Включването от двете страни към улица Христо Ботев е много натоварено, много рисковано. Там също имаме струпване на концентрация на много ПТП-та.